No, po rozmowie nie możemy zgadzać się na posiedzenie. Ja proszę, to nie pomylę z tym randujemy, czy to nie. Mówię, to tyle mnie respektują, to jest dwa głosy, no nie. Słuchaj sobie, to mam jeszcze. A tu teraz na sobie mamy się liczyć. A tu to jest tłaczenie garty dobrej, żeby tam nas pokryła mało tym. To nie będzie ciekawe, bo tych... Nie wiem, ty na koło połowy ciebie, troszkę i... Tak, rozumiem, nie grafem dobrej. I na tylu pasjenia ci botów może być spadny sobie, bo to jest na ten moment. Absolutnie, a nie sobie rozumiem. Но трябва да направите от тук нататък, за да се подобри и играта на отбора и съответно и класирането. Трябва да побеждаваме. Няма какво да се залагаме. Ако не взимаме мачовете си, нищо добро не ни чакаме. Виждате вече някакво мач така напреди ги отидиме, мачи играхме добре. Не допуснахме нително положение срещу нас, а сега пък обратния. Полюс играхме доста слабо и по-възможности си. Георги Марков каза, че сте проспали първото по време. Защо според теб се получи така? Е такъв мач, който трябва да излезете безкрайно мотивирани. Аз лично на себе си изгледнах, аз изгледам така всеки матч. Наистина не искам да коментирам съборници си, защото съм сигурен на всяк и всеки един от тях съм сигурен, че е дал максимум от себе си, но нещо не се получи. Както виждате, караха ни два бързи гола и първо проблем бяха неузнаваеми. Вътре беше много тежко и определено нещата не се получаваха. Следващия мач за Матинсо на Пирин. Ще се реванширате? Надявам се, не само този мач, а и останалите, защото пак казвам, не мога да продължавам този мач. Не отива на Ботев, трябва и